Ще продължим нашето размишление. Второто послание на апостол Павел до Солунците, глава 2. А относно пришествието на нашия Господ Исус Христос и нашето събиране при Него, молим ви, братя, да не се поклажете лесно от здравия разсъдък, нито да се смущавате, било от дух, било от слово или от послание уж от нас изпратено, като че ли вече е настъпил деня на Господа. Никой да не ви мами по никакъв начин, защото това няма да бъде, докато първо не дойде отстъплението и не се яви човекът на греха, осъденият на погибел, който така се противи и се превъзнася над всеки, който се нарича Бог, или на когото се отдава поклонение, защото да седи като Бог в Божия храм и представя себе си за Бог. Не помните ли, че когато бях още при вас, аз ви казах това. И сега знаете какво го възпира, за да не се яви, защото онази тайна действа. Сиреч беззаконието вече действа, но само докато се отмахне от ония, който сега възпира. И тогава ще се яви беззаконникът, когато Господ Исус ще убие с диханието на устата си и ще изтреби с изявлението на пришествието си. Тогава, чието идване се дължи на действието на Сатана, съпроводено от всякакво знамение, лъжливи чудеса и с всичката измама на неправдата между ония, които погиват, защото не приеха да обичат истината, за да се спасят. И затова Бог праща заблуждение да действа между тях, за да повярват лъжата, за да бъдат осъдени всички, които не са повярвали истината, а са имали благоволение към неправдата. А ние сме длъжни винаги да благодарим, братя, на Бога за вас, възлюбени, защото Господ ви е избрал за спасение чрез освещението на Духа и вярването на истината, за което спасение призва чрез нашето благовестие, за да получите славата на нашия Господ Исус Христос. И те, братя, стойте твърдо и дръжте преданията, които са научени, било от нашето Слово или от наше послание. И сам нашият Господ Исус Христос и нашият Бог и Отец, който ни възлюби и по благодат ни даде вечна утеха и добра надежда, да утеши сърцата ви и да ги утвърди във всяко добро дело и слово. Амин. Баща Небесен, благодарим Ти за днешния ден. Благодарим Ти за всичката Твоя благост, милост, непрестанна грижа. Благодарим Ти за Словото, което си ни дал да се получаваме от Него. Молим, Боже, благай Ти със Святия Дух, да ни разкриваш Словото си, да разбираме това, което ни казваш и да ни даваш мъдрост и силата на Духа си, да вършим това, което ни казваш чрез Словото си, за да бъдем изпълнители на Твоята воля. Най-сърдечно сме Ти благодарни за Господ Исус Христос. Той е възлюбен Син, който умря заради нас на Голготският кръст и възкръсна за нашето оправдание, възнесе в слава и сърводовечни.
И ще се молим, Отче благи в Неговото име, да благословиш всеки един от нас. Според Твоята благост, според Твоята милост, според Твоята благодат, за слава на Твоето име. Молим Те се да ни даваш мъдрост, да ни ръководиш духът си, нашия живот, да бъде едно живо свидетелство за това, че Ти си ни извел от тинята на греха и си ни въвел в Твоето царство на светлина, на радост, на мир. Благодарим Ти за всичко. Молим Ти се да благословиш людите, които са чули Твоето слово, оживява го в сърцата им. Откриваме истината за Господ Исус Христос, че Той е Спасител на душите, привличайки при себе си, да расте църквата. Молим Те се да благословиш болните, слабите, немощите. Благослови и разреши нуждите на светиите си, дай сила на немощите, здраве на болните, благослови делото си в нашата страна, църквата си, Отче благи, съхранява я, пази я от лъжливи учения, лъжеучители и ръководи ни с духа си и Твоята мъдрост да изпълва сърцата ни, да не се отклоняваме нито наляво, нито надясно, но да следваме Господ Исус Христос и да вършим онова, което ще бъде за прослава на Твоето име. Благодарим Ти за всичко. Слава ми. Амин. Размишленията ни почти ще се покриват с това, което и брат Петър разяснява, защото той се занимаваше с събитията за последното време. Обаче последното време ние влизаме в Божието време и не е нашето време. Според апостол Иван, последното време е още от неговото време. Значи, моето виждане е, че след възнесението на Господ Исус Христос започва последното време. И апостол Иван въвежда това име Антихрист. При него се съобщава още в първото послание, 2 глава, и той дава характеристиката. Значи всеки един, който се противопоставя на Христа, всеки един, който не вярва, че Исус е Божий син, роден от Дева Мария в път, умрял за греховете, възкръснал за оправданието, апостол Йоан казва, това е Антихрист. И от тогава до сега, може да кажем, духът на Антихриста действа в църквата и действа между людите. И затова се явяват много антихристи и затова има много лъжеучения. Още в първите векове се стреми Сатана да вмъкне тези лъжеучения, да може да отклонява вярващите, да не бъдат готови за последното време. И апостол Павел тук не казва, не помните ли, че ви казах това? Значи трябва да знаем всеки един, щом благовестваме последното време, идването на Господ Исус Христос е част от благовестието. Апостол Павел е бил в Соломон, може би около 4-5 седмици, повече не. И за тези седмици казва, говорих и за това. Вие знаете и какви са белезите за това последно време и за това той дава знание. Какво? Здравият разсъдък. Думата употребена от гръцките език значи здрав разсъдък, ум, интелект и да не се отклоняваш от Словото и истината. И казва да не се отклонявате от това. Не се обличите, защото ще има много лъжеучители и ще представят какво? Книги. Ето, брат Петър предупреждава много за такива книги да внимаваме. Какво ни казва апостолът? Послание, слово или казване на духът, уж изпратено от нас. Затова внимавайте какво четете и откъде идва.
Откъде идва книгата? Кой я пише? Какъв е нейният произход? Няма за да режем, че е хубаво. Плодът на дървото за познаване доброто злото какъв беше? Много хубав. Желателен, приятен за гледане, ама води към смърт. Затова онова, което приеме, най-напред трябва да видим откъде идва, какъв е произходът на това, което ни е дадено. Дали ще ни води в погибел или ще води в знание и утвърждаване на вярата. И апостолът тук разкрива нещо. Трябва да дойде човекът на греха. Това е определението, което го дава апостол Павел. Когато четем за последните времена, искам да знаете едно нещо. Христос дава генералното определение за тези събития, които ще стават в последното време. Преди Неговото идване и Неговото идване. И това са най-подробно в 24 глава на Евангелието от Матей, но и 13 глава на Евангелието от Марко, също и 21 и 2 глава Евангелието от Лука, там се допълват. И това, когато искате да имате по-ясна представа за последното време, почвате да четете от трите Евангелията и видите как се допълват нещата и се разясняват все повече и повече. И така, какво ни казва апостолът? Ще дойде човекът на греха. Но кога? След отстъплението на вярата. Какво разбирате ви от отстъпление на вярата? Има три неща, които са свързани с отстъплението на вярата. Това са основните признаци. Първо, неприемане основни истини на вярата. Второ, отхвърляне части от Божието Слово. Трето, вмъкване практики, които Бог не допуска. Сега ще се спрем накратко на тези три неща. Неприемане основни истини на вярата. Какво разбирате по това? Вижте, брате, в края на 80-те години доктор Суидъл, директор на Даласката семинария в Щатите, публикува една книга "Дойди преди зимата". И той използва това определение, което дава Христос в Матей 24 глава. Молете се, бягането ви да не стане съботен ден или зимата. И той каза: Господи, дойди преди зимата. Защо? Защото ще стане отстъпление на вярата. И той прави една анкета. Фактически това е основната идея на неговата книга. Прави една анкета между абсолвентите в семинарията. Абсолвент, тук някой в България се хвали, че са абсолвенти на той или оня университет. Абсолвент значи студент, който е завършил семестриално, не е взимал всички изпити и не е взимал диплома. Защото трябва да приключи с изпитите, да й приготви дипломна работа, да бъде дипломиран и тогава вече. Етика наши има тук в България, аз познам поне двама, които се хвалят, че са абсолвенти, но това са недипломирани. Именно при тези, които са бъдещите работници от семинарията разпращани по църквите, той прави една анкета. И сега внимавайте. Това е книгата на Чарлз Суидъл. Първо, прави анонимна анкета. И студентите трябва да отговорят на тези въпроси. Първо, вярвате ли в физическото възкресение на Христос? 74% отговарят, че не вярват. Това са бъдещи пастири.
завършват семинари. Искам да забавя. Втория въпрос е: вярвате ли в действеното раждане на Христос? 55% отговарят, че не вярват. Третият въпрос: вярвате ли в буквалното небе и ад? 71% отговарят, че не вярват. Четвърто: вярвате ли в божествеността на Христос? 89% отговарят, че не вярват, че Той е Божий син. Петият въпрос е: вярвате ли в греховността на човекът? 98% отговарят, че не вярват, че човекът е грешник. Това са бъдещи пастири. И затова, като ви дойде някой от извън България, вие сега да чуем какво ще каже. Това е анкета, която провежда директорът на семинарите. И така, петият въпрос: вярвате ли в грешността? 98% не. И шестият въпрос задава: вярвате ли в второто идване на Христос? 99% отговарят, че не вярват. Това е отстъпление от основните истини на вярата. И сега какво казва тук? Второто признак е отхвърляне части от Божието Слово. И ще дам един пример, който е характерен за тези критици. Книгата на пророк Даниил. Не е писана от пророк Даниил, защото пророк Даниил пророкува много неща. Искам между скоби да ви кажа, само в християнството, в Библията, има пророчества. Другите религии нямат пророчества. Защото тези богове не влияят, те не владеят светът, не владеят земята, не владеят нищо, не ръководят нищо и не могат да пророкуват. Господ е този, който дава пророческите писания, Той бди за изпълнението им. И понеже в книгата на пророк има много исторически факти, които са станали при развитието на човешките империи и държави, значи това не може да бъде писано преди да са станали, и затова книгата на пророк Даниил е писана много по-късно, а не тогава, когато пророк Даниил пише тази книга. Но искам да ви припомня нещо, което трябва да го знаете. 285 година преди Христа. Това са много събития, които ще станат след това. Се превежда Стария завет от еврейски на гръцки. При Птоломей Филатев, който иска да има книгата, Библията на гръцки език в библиотеката в град Александрия. Значи 285 година преди Христа е преведена. Събитията, които стават след Христа, са описани обаче в книгата на Даниил. И фактически е преведена, значи книгата е писана много по-рано, отколкото тези събития, които са описани, че ще станат от в книгата на пророк Даниил. И така, отхвърляне части от Божието Слово, че не са Божие Слово. И тук се натъкваме един, как да го кажем, феномен, който е против самия човек. Всички човеци, колкото и да са образовани, колкото и да знаят нещата, признават, че умът на човека е ограничен. Няма пълно знание за всичко. И той е ограничен ум, почва да съди по кое е Божие Слово и кое не е Божие Слово. И за това е Божие Слово, но това не е. И така, една от най-големите книги, която е отхвърлена, това е книгата Посланието на апостол Павел към Тимотей, второто послание. Знаете ли защо? Защото там в 3 глава, 16 стих, апостол каза: всичкото писание е боговдъхновено. Значи не тази част, не коя си избира аз, но всичкото писание е боговдъхновено. А това ще значи, искам да го запомните и да го знаете, това е истината. От Битие 1 глава, 1 стих. В начало Бог създаде небето и земята.
до последната глава, 22 глава Откровение, там казва: благодата на Господ Исус Христос да бъде със светиите. Амин. Всичкото писание е боговдъхновено. От първия стих до последния. Боговдъхновено. То важи за всички времена, за всички човеци, на всякаква географска ширина, защото е Божие Слово. И знаете ли къде се намира оригиналът? На небето. Така каза псалмопевецът. Аз ще го прочитам, може да го сбъркам в 119 псалом, 87 стих. Твоето слово е навеки утвърдено на небесата. Така че то не е само да. Там е там. И оттам е дадено. Защо? Ами Христос е Словото. И Той не го дава. Така че не можем ние да си определяме с начините умствени преценки. Това е Божие Слово, но това не е. И понеже казваме, това не е Божие Слово, ние не се занимаваме с него. И третата основна истина, белег за отстъпление, въвеждане практики, които нямат нищо общо с Божиите нареждания. И тук става объркването. Всички вярващи са свидетели за Господ Исус Христос. Те благовестват. Но не всички са свещеници. Бог определя кой ще е свещеник, кой няма да е. И той дава характеристика. И основната характеристика е дадена пак от Божието Слово. И там апостолът казва: епископът да бъде мъж на една жена. Сега как да го пазим? Епископката да бъде жена на един мъж. Трябва ли го правим? Не може. Господ определил кой е свещеник и какви са неговите отговорности и кой може да бъде. Ние имаме в България вече жени, които са свещеници и вършат тая работа. И понеже българите са лесно подават на чужди влияния и понеже на Запад протестантите много въвеждат това, понеже няма женски пол, няма мъжки пол, всички са едно. И така е, но не всички са едно. Не всички вършат една работа. Не всички са определени за една служба. Господ определя службите. Той си избира хората. Не ние. Ние само припознаваме, че той е благословен да върши тая работа. И знаете ли, като се искате, не знаете какво да правите, правете всичко, което ви се хареса. Но ще даде един момент, когато вашия дух ще бъде изпитва удоволствие, че вършите тази работа. Но не само ще изпитвате ви удоволствието, но другите ще се ползват от това, което ви вършите. Това е дарбата. Има много свещеници, които са свещеници, понеже е добра службата. Знаете ли, какво ми казваше един брат възрастен, разговаря с друг, вика, понеже свещенството го свързва с професия, не с призвание, вика, никъде не дава толкова пари за толкова малко работа. Понеже смята, че само проповед е работата на свещеника, нищо друго. И така, практики, които Божието Слово не допуска. Какво трябва да правим? Никакво сътрудничество с нечестивите. Никакво сътрудничество. Ние ги приемем, ние се обичаме ги, молим се за тях, но никакво сътрудничество. Господ забранява. Преди години, брат Петър може да си спомня, за клисара Димитър в църквата Първа Евангелска. Той изсазваше възхищение. Беше една конференция в България. Тогава се борихме за мир. И бяха дошли от всички църкви, от Европа, от други. И по
Пръснаха се по евангелските църкви и други да проповядват делегатите. И той ми каза, виж, казва, какво стана добро. Можем да чуем другите. Викам, виж какво? Знаеш ли, викам, какво пише във втора книга на Летовници, 19 глава, 20 стих. Когато Йосафат се връща в битката за Рамот Галат и умира Ахав, и той се връща в Иерусалим и го посреща един пророк и казва: на нечестиви ли помагаш и тези, които мразят Господа, ли обичаш? Как мислите ви тази работа? Не може. Аз не казвам, че да не желаем да има мир. Но църквата трябва да каже на светът: мир има по този начин. Бог е Бог на мирът, но той казва как да постигнем този мир, а не да подкрепяме нечестивици да се борят за мир. Мир не може да се възстанови чрез борба, защото борбата е битка. И така, това е отстъплението на вярата. Имаме ли го? Значи сме в навечерието. Но времето е Божие време, не е наше. И какво ни казва апостолът? Ще дойде човекът на греха. Това е определението, което го дава апостол Павел. Това е част от характеристиката, която дава и апостол Йоан. Той идва по действието и силата на Сатана. Определението е синът на погибелта. Противи се на всичко, което е Бог. Така че внимавайте какви характеристики и какво ви се внушават в разни учения и разни неща. Противи се на всичко, което е Бог. Това е определението. Така че като каже той е антихрист, противи ли се на всичко, което е Бог? Няма. Може да бъде лъжеучител, но не е антихрист. Противи се на всичко, което се нарича Бог, превъзнася се над всеки, представя себе си за Бог. Тези, които ви се лансират разни книги, че са антихристи, такива ли са те? Представят ли себе си за Бог? Противите ли се на Бога? И тогава какви са антихристи? Така че да не се разклащате от здравият разсъдък. А здравият разсъдък е онова, което Бог ни казва в Словото. А не онова, което людите мислят, че е така, понеже те го задължиха ме. Ние в четвъртък имаме пастирска конференция с разни проблеми, които се и следващия път викат да кажеш какво е твоето виждане, вика за последното време. Аз викам, нямам виждане. Виждането какво Бог казва, не какво аз мисля. Тези люди имат виждане, нямам виждане. Аз това, което Бог го казва, това е, го виждане няма. И какво ни казва сега? Че той е този син на погибелта, човек на греха, се явява чрез действието на Сатана. Всякакви знамения, лъжливи чудеса и всякаква сила на нечестието. Това е неговата сила, чрез която действа в този свят, но това е резултат от действието на Сатана. Значи един характер толкова нечестив, че е много удобен да бъде оръдие на Сатана. И той го използва. Между кои действа? Ето го определението. И затова апостол казва:
и не се поплашете лесно от здравия разсъдък. Защо? Защото не приеха да обичат истината, за да се спасят. Между тях действа. За да дойдат до фаталния край и те заедно с него да погинат. Не приеха истината. А тези, които приеха истината, но те са пазени от Бога. Именно това прави заключението. Ние благодарим на Бога за вас, брате, че сте избрани, че сте утвърдени, че Бог е, който се грижи за вас. И какво казва? Бог да ви утвърди в вяра, добро дело и слово. Даде ни жива надежда. Тази жива надежда е чрез вяра в Господ Исус Христос. И това е, което ни предупреждава Божието Слово. И ние трябва първо да благодарим на Бога. За това, че Той ни съхранява, че Той ни е възлюбил и ни избрал за спасение, призвал ме чрез благовестието. Получаваме чрез Господ Исус Христос Неговата слава. Така пише тук. Получим слава на Христос. А това е част от молитвата на Господ Исус Христос. Посланието в Евангелието Йоан, 17 глава, 22 стих, Христос се моли: и дадох им славата, която аз имах преди създаването сте. Имате ли си представа какво е това? Тая слава, която има Христос преди създанието на света, е наша слава. Той ни я дава. Призвал, избрал за спасение и да получим тази слава, която Христос има. И затова каза: благодарим възлюбени винаги на Бога за тази вечна утеха, за тази добра надежда и за това утвърждение, което е дава. Бог да ни благослови. Баща Небесен, благодарим Ти за слава, за тези истини, които Ти ни разкриваш чрез Словото. И Ти се молим, че благи да утвърждаваш духът ни, чрез Твоя дух в Твоето Слово и тези истини, които Ти ни ги разкриваш, да ги съхраняваме в душите и сърцата си, да не се поклащаме от някакви други явления и други сили, но винаги да следваме Господ Исус Христос. Слава ни! Амин.